Друга интересна функция е напасването на делители, което също е много полезно в RAW Workshop. Сега ще ви покажа какво имам предвид. Ако искам в този вратопрозорец да сложа делител и искам той да бъде наравно с този профил долу на фикса. В всеки друг софтуер обикновено тук се налага да се правят някакви изчисления и да се въвеждат някакви числа, нали, които долу-горе да изравнят този делител. В RAW Workshop обаче това е направено доста по-лесно. Тук имаме възможност за директно изравняване, например на тази каса с този делител. Аз пак със задържане на контрола ги маркирах и двата. Сега ако натисна този бутон изравняване на делител, ето видяхме, че автоматично RAW Workshop изравни линията на това стъкло с линията на това стъкло, което, нали, общо взето е винаги целта при такава конструкция. И тук получихме размер, който е вече изчислен точно в тая зависимост. А между другото, ако тук нямаме така гола каса с остъкление, а например също имаме крило, може би бихме искали да изравним делителя не с касата, а с това крило тук. Логиката е същата, пак така ги маркирам двата и ги изравнявам. Което е доста лесно и автоматично се получава. Сега, изравняването важи и във всички други случаи. Сега ще ви покажа един делител, който няма приложение на практика, но все пак е възможно да бъде направен. Така, тук имам някакъв делител и да приемем, че тук имам същия такъв. Искам да стане същия. Тук също. Сега искам по тази линия да подведа и тези. Какво правя? Маркирам първо този, който ми е водещия, основен делител. После маркираме този. И ако натисна този бутон, ето вижте, автоматично стана това подравняване. Също и на втория делител. Сега не казвам, че това има някакъв смисъл, но е възможно да бъде направено. Връщам се назад, ще ви покажа още нещо. Да кажем, че имам нещо такова. Ето. Може би радиуса ще ми е малко голям, но сега ще видим. И тук искам да направя някаква подобна глупост. Сега, RAW Workshop ми позволява да направя и това. Ето. Значи, тези два делителя се включиха в един общ кръг. Просто се изравниха един спрямо друг. Така, интересни са нещата с изравняванията и могат да бъдат използвани на практика в много случаи.